Здравейте, приятели, в пореден влог в моя канал. Съжалявам, че миналата седмица нямаше влог от мача с Лудогорец. Просто наистина абсолютно нищо не съм снимала преди мача. След мача мога да изложа само и репортаж. Нищо повече не мога да ви дам от този мач. Да. Днес играем с отбора на НСА София. И ще бъде, може би, най-важният ни мач за сезона. Защото това е битка за второто място. Пряк двубой. Разликата с точките беше 2 точки последно. Така че сващате. Ако ги бием, ги изместваме, ако не, се оставяме трети. Така. Отивам сега да си направя да ям, да си събера багажа, но тези неща няма смисъл да ви ги снимам, буквално правя едно и също всеки път. А всъщност искам да ви покажа какви нови добавки си взех да пия. Така, първата добавка, която имаме тук е Омега 3. Всичките добавки, които ще ви покажа сега са от Endurance, нова българска марка, която сега реших да си поръчам от нея да изпробвам нещата им. И за сега съм супер доволна от абсолютно всичко. Една таблетка от Мега 3 на ден съдържа... Ще ги покажа, защото... Ето това са съставките, да не сте ги видели. Също така си поръчах и електролити от там, като едните са с манго и маракуя, а другите с ягода. Супер вкусни са, много ми харесват. Не мога да преценя, може би с ягода ми харесват една идея повече. И си ги редувам да си пия всички. Имат содиум, потасиум, магнезий и калций, каквото трябва да има във всяко едно. Показвам ви и от тях от колко милиграма имат. Ако не е фокусирал, ще ви сложа просто снимка на нещата. Също си взех и от тези техните гелчета. Сега ви слагам снимка какво е гелчета, понеже вече го изпробвах. Не е моят тип на вкус. Ще искам да им пробвам другите, да съм сигурна, понеже това беше единственото останало налично тогава в сайта. Явно бяха правили преди това голяма разпродажба. Затова, когато отново ги заредят другите гелчета, ще си взема от тях да пробвам. И си поръчах от техните барчета. Едното е тренинг бар, а другото не съм сигурна какво беше. Много са вкусни, много приятни, при тренировка точни въглехидрати. Просто наистина нещата им са много хубави и е хубаво да съпортваме и българските марки. Готова съм вече за тръгване и преди нашия матч ще играят момчетата на Берое, елит на U18 или 19, не съм много сигурна. И се борят, мисля, че да не изпаднат от елитна група, така че сега ще отидем да ги видим и тях, след което се подготвяме и за нашия матч. Колко дни беше без сладко? 10 дни. Бяха 8. Заражавам. Кои са 22 футболистки на терена за отбора на гостите от НСА на тази среща ще даде сигнал за началото. Ето го и него, главен арбитър на среща. Върху интензитета на играта. Се включва по десния фланг Преслава Йорданова, Колц надясно, центриране на Меси. Какво ще измислят домакините? Бързо отнеха тази топка, добре пренесоха топката в половината на НСА. Удар от 30 нея. Пряк свободен удар в полза на Локомотив. Доста далечна дистанция за удар.
До момента без ситуации пред двете врати. Полина Ръсина, това е Дуспа. Дуспа в 30-та минута на тази среща, извършена Ръсина или Русанина. Чакаме сигнал от арбитъра. Къса засилка от Полина Ръсина. Ето го и сигнала. Удар и гол! 0-1 в полза. Скоринина отне тази топка. Да видим какво ще направи Скоринина. Задържа. Подаване към Бонева. Удар на Бонева и каква намеса там на... Шанс тук. Отнета топка Теодора Йорданова. Очи в очи с Стража Николова. Йорданова, 11 Рона Михайлова. Джесика Колц 9, тя е капитан на НСА. Симона Стоянова е с номер 5 Виктория Тодорова, 11 Теодора Йорданова, 8 Виктория Танева, 10 Рая Бонева и с номер 11 влезналата в края на първенство. Са доста интересни. Грешка тук. Шанс за отбора на Локомотив. Удари, какъв пропуск само. Няма засада в тази ситуация. Удар и попадение. Ето, че резултатът е изравнен в тази 50. Центриране тук. Зада ножица и градата спасява отбора на лукната зона. Игра с ръка ли беше това? Удара и каква намеса. Грешка тук, шанс за отбора на НСА. Удари, каква намеса там на Меси да влиза. Имаше и няколко смени. Подновяване Иванова към Колц. Удар. Не, финта тук излагаме Яница Иванова и мен, че ще пробва удар от далечна дистанция. Все пак нанесе удар. Точен за статистиката. Бабюк. Добра работа. Полина Ръсина тук с финта. Празно пространство. Опит за подаване и какъв план на Люртова. Го в удар. Центриране на първа града този път. Разминаване. Ето го и последният съдийски сигнал. Край на дербито в Стара Загора. Локомотив и НСА завършиха наравно 1-1 в директен сблъсък за второто място в женското първенство. Първото полувреме премина с много. Приятели, завършихме 1-1. Малък шанс наистина. Но показваме, сигурно даже сте видели кадрите, а сега се прибираме. Наистина много тежък матч. Прибрах се и се изкъпах се набързо. Сега отиваме на изпращане на момиче от отбора, на Бека всъщност. И да, остане малко време, затова искам да ви се извиня първо, че няма толкова много кадър преди матча. Просто исках да се фокусирам изцяло и да се концентрираме, да изкараме възможно най-добре, да им дадем добре резултат. 1-1 имахме не са много по-чисти положения от тях и можехме и да ги бием, но случилото се така не е било писало. Така не било писано. Да стане, както сте видели, Дуспата малко не ми достигна, оцелих ъгъла, но там. Това беше. Повече нищо не успя да направя. Та да. Сега всъщност, след изпращането, се прибирам да се оправя и вечерта ще излезем. Което не е много по-спортистски, но все пак момента са балове. Ай, трябва да разпуснем. Много съм натигнати краката, като само е много лошо. След всичкото просто адреналин. Всичките тия бустери, гелчета ми влияят доста така. Не е много добре. Да, ще видим дали тук ще приключа влога. Може утре също да говоря някакви работи, да вкараме. Мача го даваха по Спорт БГ
И всички останали мачове ще ни ги дадат по Sport.bg. Ето ви тук програмата за останалите мачове. Следващия седмица отново играем тук, което не знам колко е бонус, колко не е, защото ние от този сезон тренираме и играем на този терен. Преди си имахме наш друг, на който беше, може би, една идея по-добре положението, нали, като игра. Та да. Чао, приятели, аз чувам на Бау. Здравейте, приятели, сега точно обработвам влога, който гледате сега. И реших от стария влог да видя дали има някакви коментари, за да ви отговоря. Та нека започваме. Първия коментар, на който ще отговорим е: поддържаш ли контакти или комуникираш с момичета от другите отбори? Да, поддържам и комуникирам с момичета от другите отбори. Както знаете, нашето първенство сме доста малко отбори, 12 на брой. И като цяло женски футбол не е толкова разпространен. И сме малко момичета и всички си се знаем, познаваме се, общо като отидем на матч, почти всеки се знае с абсолютно всеки. И готино е, да. Друго. Била ли си на лагер за националния отбор? Да, била съм. Била съм на лагери за до 15, до 16 и до 17. Също съм ходила и на проекти национали. Как се запали по футбола? Как започна да тренираш и винаги ли си искала да си вратар? Запалих се по футбола, както буквално всяко едно момиче каза, с момчетата пред блока. И аз не съм изключение от това. Винаги съм въртала с момчетата, съм излизала и каквото момчета ми е интересно, с това си играх и аз. Тати беше ходил да играе баскетбол в новия парк Стара Загора. И там беше видял женски отбор да тренира и ме записа, но тогава бях на 7 и изобщо нито помня толкова много, нито съм знала какво правя. След което тренирах 2 години там, после се преместих да тренирам с момчета във Верея още 2 години и от 2020 до сега съм си с този отбор Локомотив. Като обаче бих казала, че сериозно тренирам от може би 2-3 години. Не съм много сериозно, всеки ден да си ходя. Преди ходих, не ходих само по мачове и така нататък. И дали винаги съм искала да съм вратар, честно не помня. Играла съм като защитник, но много малко мачове. Само може би да, винаги съм искала да съм вратар. Защо Левски и ЦСКА нямат женски отбори? Не са ли задължени от УЕФА да имат? Всеки един мъжки отбор е длъжен да има гарнитура момичета. В началото беше да имат женски, но не успяха да го изпълнят и затова са длъжни първо да имат гарнитура момичета. Като ЦСКА имат отбор до 16, Левски мисля, че имат отбор до 11 или до 13. И така, но доколкото знам, ЦСКА може би ще направят и женски отбор. Като цяло всички отбори ще си направят женски отбор след време, но до сега просто няма толкова много момичета. Особено сега от наборите 2015, 2014, 2013 има много момичета, 2011, 2012. И те в момента са малки за жени. Но когато пораснат, ще има наистина много повече женски отбори, защото сега те първа, може би футбола навлиза все повече и все повече. Това бяха въпроси, на които ще отговоря, и също има за казване, нали, че чакате епизода от мача с Лудогорец, но такъв няма да има. Преминаваме вече към влога и по-скоро може би към закриване на влога, защото това ще бъде края. Чао, приятели! Очаквайте влога от мача с Севлиево и така нататък.